Страхотен, страхотен Роби Уилямс и неговата емблематична, бих казал, Angel. Се чукме сега в ефира на Радио FM+. При мен вече е Миро, с който си скефихме на тази песен. Привет, честит първи сняг. Добре, да изненада ли те снегът тебе днеска, честно? Аз винаги ме изненадва приятно снега. И да, и не се боря да ловя снежинките във въздуха, освен с език. Гуми зимни си сменил, течно за чистачки, имаш всичко необходимо. Това не е моя работа, да, сменено е, свършиха го, който трябваше, да. Чухме Роби Уилямс преди малко, той, ето, не знам дали чу коледния албум, който издаде. Почу го! Толкова е полиран и толкова е overproduced, свръхпродуциран, че така, за да не остане нищо неточно в изпяването му, че на практика той не звучи по-човешки. Нищо човешко не е останало в него. Разбира се, много се радвам на песента с Джейми Калъм. Аз съм голям фен на Джейми Калъм. Той самия също ще пусне сега рождествена песен и я чакам с нетърпение. А коледен албум кога ще пуснеш ти? А е сега. Кога? Е сега. Дай да го промотираме. Промотираме коледно EP. EP е онова, което е средно между сингъл и между албум. 4 рождествени песни. А всъщност в Instagram съм пуснал даже... Точно излизам от звукозапис. Да. Излизам от звукозапис, където записах новата песен, всъщност чисто новата песен към коледното EP. Тя се казва Коледно писмо и е толкова сладка. Към Снежанка или към Дядо Коледа? Към меченцето, което е в коша на брадатия старец. Добре, направихме едната премиера, да, в кръга на шегата. Дай сега да направим истинската премиера. Колко Пепел. Да, шега? Истина си. Пепел. Защо? Пепел е голяма песен. Тя позитивна ли е? Мисля, че да. От Пепелта излиза... От Пепелта се ражда според митологията Феникса. И това много исках да го вкарам в текста, но авторката на песента като цяло. Коя Джесика тя? Саранго, номинирана за Латино Грами в категорията Албум на годината. Джесика просто помоля да запазя, доколкото е възможно, текста на български, по начина, по който тя го е написала. Много хубава песен. Аз всъщност се чух от мой приятел, който работи за Хулио Иглесиас Джуниор. Той пък е от Венесуела. Те са една латино общност музиканти, които са много близки. Маноло ми изпрати, Маноло Алието се казва. Маноло ми изпрати да ме попита, харесва ли ми това изпяване на песен. Аз казах, изпяването ти е супер, дай песента. И всъщност Джесика е една от най-близките му приятелки, свързани с... И аз направих нашата версия, по начина, по който е. А каква е твоята вътрешна дисциплина, ако щеш, ред, по който чуваш нещо и казваш това, ще стане, аз го усещам. Имаш ли... То или е мое, или не. Аз си го разпознавам. Истината е, че се опитах да бъде различен текст. За мен текстът трябваше да бъде по-щастлив. И аз написах един текст, който беше където и да бъдеш, където и да си. Когато чуеш тази песен, си спомни, че те обичам. Това беше първоначалният текст. И Джесика, казах ти вече, тя каза, ами песента си дойде като едно цяло, ако можеш да запазиш категорично симбиозата между текст и между музика, и това е една от скъпите песни, защото тя е голяма звезда била, все още предполагам, е така, помнена в Перу, в родното и Перу. Огромна, с преследвачи, фенове преследвачи и така нататък, и в един момент тя стяга ужасно шапката от цялото това преследване, вманячаване по нея, и е била и в една много тежка връзка. И сяда и написва тази песен Пепел. Която ще чуем ето сега и продължаваме. Миро, Пепел по Радио FM+. Ако се тръгна тихо, скоти снимки пъстри като есен и листа. Ако не те целува се последно, и двама ни ще спася. От тога стане бебе, не ме задържа нищо в тази хладна празота. Повтаряш моето име и късаш моята душа. Нека да живе, нека да летя, нека има моя мир и свобода. Заслужавам любов, ти не даваш това. Нека оцеле, нека продължа, освободи ме от името на милостта.
заслужава любов, а ти не даваш това. От тога стана пепе, не ме задържа ниш в тази хладна празота. Повтаряш моето име и късаш моята душа. Нека да живее, нека да летя, нека има моя мир и свобода. Заслужавам любов, не даваш това. Нека оцеле, нека продължа, освободи ме в името на милостта. Заслужава любов, ти не даваш това. Нека да живее, нека да летя, нека има моя мир и свобода. Заслужавам любов, ти не даваш. Чухме Миро и Пепел точно тук в ефира на Радио FM+. Той всъщност е при мен. Ще ти направя едно малко признание. Бе, брат. Искаше ми се да изпея припева заедно с тебе, но нещо ме сломи. Не, сериозно. Да не би да беше... Добре, окей, няма да задам такива въпроси. Искаш ли да направим заедно сега? Айде. Нека да живее, нека да летя, нека има моя мир и свобода. Заслужавам любов, ти не даваш това. Нека оцеле, нека продължа. И така нататък да продължи, да се мучи в ефира. Ти знаеш ли, че трябва да ми гостуваш по-често? Трябва. Особено сега, декември. Имаме прекрасно видео към тази песен. О, да. Дай за него да кажем няколко неща. Ами, видеото може би е единственото българско нещо в песента, освен гласът ми, защото песента е написана от Джесика Саранго, аранжимента е направен от моя приятел Филаделфо Кастро, на барабаните е Диего Кородин, на който съм огромен фен, изобщо един чудесен международен екип. Но тук идва българската част, която е така изцяло с международен екип, но изцяло от България. Иво Пейчев, който е директор на фотографията. Иво работи по едни от най-хубавите световни продукции. Ако му погледнете IMDb-то, просто ще се изненадате колко от нещата, които сте гледали като холивудски продукции, всъщност са правени от българин. Тодор Тодоров, цветови корекции. Бохосто, пак Башан. Монтаж. Аз, нещо режисьор, добро за режисьора, няма аз режисьор, ами то не сериозно да кажем, че музикалните клипове от този тип се нуждаят от режисьор. Нека да кажем, че аз съм продуцентът, който има своя поглед върху нещата и разбира се, прекрасния каст. Аз съм огромен фен на Ваня Билева, още от момента, в който я видях преди 10 години. Това беше детето, аз казах, че тя трябва да бъде лицето на Губа Контрол. Тя беше лицето на Губа Контрол, след това беше лицето на Върхът на планината и сега, 10 години по-късно, тя е и лицето на Пепел. И колко хубаво да гледаш това дете как пораства. Според мен тази приятна дама, каквото и да направи, тя е фотогенична. Виж как се получава. Самото добро дете, Ваня Билева, освен фотогенична, е талантлив артист. Преди да стане, да се случат нещата и като световен модел, защото тя започна да пътува много по света, тя учеше, тя в момента работи пред камерата, но реално тя учеше да бъде зад камерата, а тя учеше да бъде фотограф. Това трябваше да бъде нейната професия. Но наложи се да спре, защото тогава аз походи, може би към 18-19 годишна, световният така покани да пътува по света и да снима различни неща. Ваня Билева е от по-добрите, от по-познатите и международен модел. А какво е по-скоро е твоето усещане, когато си зад камера? Ами много ми харесва. Чувствам се много комфортно. Никак не ми е приятно да съм пред камера. Така ли? Не бях забелязал. Ами
То няма нужда да се знаят тия неща. Зад камера ми е много по-хубаво. По-добре ми е и най-добре се чувствам пред камерата, когато аз съм зад нея. Това просто имаше ли смисъл това, като казах? Да, най-добре се чувствам пред камерата, когато аз съм зад нея. Защото, да... Смешно да се говори за режисура в музикалните видеоклипове. Това е една кратка форма. Чакай, имам много сериозни видео. Аз още съм влюбен в онази жена от клипа на Крис Айзък, Wicked Game. Ти знаеш ли как се казва тя? Не. Не кажи ми честно. Не знам как се казва. Хелена Кристенсен, брат. Но пък ти знаеш. Хелена Кристенсен също е фотограф. По-настояще може да откриеш в Инстаграм. Хелена Кристенсен е фотограф. Работи в момента за една от големите марки. Освен като фотограф, тя и на тези години продължава да е толкова хубава. Хелена Кристенсен е специална дама. Съгласен съм с теб, имаме еднакъв вкус за жени. Да, това не е добре. Не е добре така хората да... Що беше, да бъдем по-близки, какво толкова? Няма да запознай с жена ми. Но... Чакай сега, нещо сериозно искам да те питам. Ти вече си толкова години в музикалния бизнес. Вярно ли е онова, колкото повече порастваш, толкова по фундаментална, сериозна музика искаш да правиш, да докосваш? При тебе какво е усещането за това? Аз винаги съм си бил човека, който съм с тази разлика, че сега не съм чак толкова тъп. Не до сериозността. Просто с годините започваш да имаш критерии. И така. И вече има, и си избирателен към нещата, които ти харесват. От това едва. В смисъл, това е тежестта на годините. Нямаш промяна в нали, друго. Но доколкото забелязвам, например, по музиката на 100 кила, може би той наистина иска да прави сериозна музика и ми липсва оня кила от времето на другите парчета. Идва нова година. Те го клати, го клати, клати, забати. Уди хора. Идва нова година, Коледа. Равносметка ли е това за тебе? Рождество винаги е най-хубавия празник. За мен Рождество е най-светлият празник. Ние с сестра ми, понеже сме израснали във време, в което нашето семейство нямаше традиции на Рождество. Ние с сестра ми си измислихме Рождество. Аз се наричам кака Коледа. Ние целогодишно почти насваляме украсите, поне светлинките в къщи. И така, Рождество е любимият празник. Нова година какво? Един ден, в който превърташ брояча. И все пак, и все пак, и все пак, и все пак. Хубавото на новата година е възможността да кажеш, окей, тая година ще бъде нещо повече. Например, през 2019 спрях алкохола. През 2019 започна. Верно? Да, разбира се. То си беше като освобождение, брат, защото аз имах много сериозни проблеми с алкохола. Ама истински. В смисъл, почти всички музиканти имаме. Това не е топ камък в двора на колегите. Но пък и добре, че го казваш публично. Това е важно. Задължително е. Нашата професия, трябва да имаш, действително трябва да си много внимателен към това, защото ти имаш големи чакания, т.е. много време чакаш за кратки вълнения. Да кажем, например, си час от концерт. Ти чакаш 3 часа на саундчек си и така нататък, за да излезеш за 1 час да пееш. През това време се появят 10 симпатизанти твои, които казват, да почерпа нещо. И така, това се превръща в всекидневие. Колкото повече работа имаш, толкова повече пиеш. Колкото повече пиеш, толкова повече това се превръща в част от живота ти. Най-накрая ти пиеш по всякакви поводи. Когато ти е хубаво, когато ти е зле, когато си оплашен, когато си развеселен, когато ти е тъжно, когато си весел. По всяко време, навсякъде, на всяко място, всеки ден, 365 дни в годината, 24 часа. Това се превръща в лайфстайл, начин на живот. И за да излезеш от това, ти се нуждаеш действително не просто от промяна да кажеш аз няма да пия повече, ти се нуждаеш от фундаментално нещо да се случи в ума ти, за да излезеш от този обсебеност. Това е важно, което казваш, наистина. Не знам, за хората с проблем с алкохола, вярвам, че е важно и мога да говоря повече в друг момент за това. Добре, ще се радвам пак да ми гостуваш. Да завършим този диалог с една молба от мен към теб. Искаш ли? Ако за следващия ти клип ти трябват нефотогенични хора, обади ми се. Значи ще сме двама в клипа.